И така, скъпи мои приятели, днеска ще снимам първото си видео и дано да проби голям прогрес в канала. И моля ви се, абонирайте, лайквайте и ви започваме. Така, за първи път ще играя с рекорд и ще видим с кой да играем. Тук спестявам за Леон. Мисля, че това е най-добре. Ама вие изберете. Имам Леон, Спайк, Санди и Амбър. Кой да избирам, вие изберете. И аз започвам да играя. Имам доста бролери, ама ще играя с Пайпер, защото ми е любимия бролер в играта. И почнахме най-сетни. Така. И че не оцелих. Ха. Yes. Не, интернет. Не ми предавай в този момент. Чакай да му скочи. Страх мой. Ще се спря, докато се оправи интернет. Ти. Кой има спектитва, не знам. Боже, как ми скочи? Тя сигурно съм спектитва. Така, почваме втора игра. Първо или 10-то място. Аз също са Diamond, играх доста ранкет, ако искат и ще намеря трима, които да играем. Въпреки, че има доста хора, дето играят тук. 9-то място. 9-то място. Не, колко? 8. Мале, камък ми падна на сърцето. Не. Играем с него. Дай да видим те. Уилъл, коша прайм. Уилъл. Уили пили. Ако искате да играем на ранкет, казвайте, ще намеря някои хора да играем. Чао! И то Спайк не може да стане на мира. Как се измъкнах? Мразък и такива кемпери направо. Много гамно кемпят тия хора и Не, ще си играя с кролчето. То най-ми харесва. Хора, случвало ли се на вас една игра с, например, на един герой да ви провърви и следващата игра да загубите на 10-то място? На мен винаги ми се случва. Не мога да разбера какво е нещо. Тия Суперсел си правят игрички с нас. Първо нупчета ни пускат такива да загреем. После... Чао, айди. Умирай. Защото си на много купи, нали? Много гадни тия. Ей. Кой е то?
Това ми да умра. Ще умра. Аз всъщност имам новия. Така, сега почвам да играя с него. Напишете ми долу в коментарите кой има новия Анджел. Не мисля, че е много зле, ама... На вас падаше ли стария Стар Дроп? Защото сега този челендж е много важен. 100 легендър. Jump. OMG, this is so boring. Oh my god. Presenting a flying breeze. Like Хе, ком стана иска. Вижте сега. И сега ще ви покажа батъл лога. Вижте сега, като записвам, още записвам. И тук като почнах да си играя без да записвам. Тук малко съм губил някой, ама... Вижте, има втори от места. Първо, второ, трето, такива. Защо не ми върви тази игра? Нямаше игра с сетка. Игра с сетка. И сега, ако загубя, сигурно ще закупя 8-10 купи. Да ме се падат някакви нупчета. Че поне малко да се напълня купичките. После ще разцъкам и малко трофи ескейп, ако искате. Въпреки, че аз не знам дали искате, защото не мога да ви чуя какво искате. Ха! Замисъл. И че тъпи интернети. Защо не всичко в този свят му трябва интернет? Няма игра, която да няма интернет. Как скукна! Добре, че скучи си пак. Не, моля ти се. Thank you. Благодаря, че ми си остави. Сега ще набия, бе, кроля, ти ком се правиш тук? Бе, кроля! Ама чакай да се хилна първо. Не, добре, че избяга. Не, шокнах се. С кой да игра? Никога не мога да избера с кой да играя. Кой да играю? Кой да играя? Манди ще игра. Манди. Най-убавото на света. Менди. Манди, Кендис. Менди. Спомняте ли сте пехичка от миния апдейт? Менди, Кендис. Адил е ботка. Не. Махай се. Ням. И сега ще взема един. Ще направя първо място. Не той. И сте... Залагам. Ако трябва 100 лева, ще победя с перал поне на второ място.
Хайде. Ще успея. Ей, Каралко. Запалих ли те, бе, миньорче? Махни са демони! Демон такъв, умирай! Умирай! Да те убият, дяволите да те убият. Доиграем с битси. Сигурно в това видео ще загубя 100 копии, ама добре си. Утре мога да запиша, ако искате да... как отварям мегапика, защото свършва след няколко часа. Тук може ли да ми оставите малко? Ей, госпожо Роза, моля ви се, махните се. Госпожице Розки! Ха! Госпожица Роза е много слаба. Ха-ха-ха! Те розите за нищо не стават, бе. Особено българските розовите рози. Те са най-убави. Танк такъв. Хинк-минк. Чак тук да проверя едно хубавичко. Добре, няма никой. Айде. И сега ще го убия то. С бясна пчела съм. Бисен съм цял ден. Ха-ха, ха-ха, по-бо-бо-бо. Ето мегапика свършва след 19 часа 58 минути. Надъхан съм. Ей, чакай. На той ще игра сега. Доиграме се. О, кой да играя? Хора, казвайте ми. Не мога да си избирам бролер, с които да играя. Сигурно всички хора имат такъв проблем, ама аз никога не мога да си избера бролер, с който да играя. Винаги ми е така. Ако искате, казвайте някакви челенджи. Например, не мога с морти само да се придвижвам само с ударите. Ха! С Мико мога пак да се придвижвам само с ударите. Хи-хи. Ила ми тук мароски. Карле. Аджи умри, уе. Качи хората направо безсмъртни. И че не мога да оцелят тъя. Пам! Моля ви се, остави, че ме намирам. Теп няма да остави. И това хак. Пем. Айде, 16 купички. Хора, изберете между кои четирима да избера. Леон, Спайк, Санди, Амбър. Който изберете, той ще взема
и ще направя едно видео, където да му вдигна 500 купи. 500 купи на някой от четиримата. Съгласни ли сте? Съгласни сте. Така че ще го направим. Сега. Напеках се малко и искам да играя с Бъз. Най-добрия на света. Без. Бз. О, вау! Не, моля ти са! Защо бъда тук, знам. Ленка, просто е тук да ме заредиш от имече. Ха-ха. Не. Две купички много съм си. Добре, няма да загубя. Не, моля. Yes! Две купички перфект. О, даже 4. О, да, Уингстик. Може, айде ще играем двамата. Ади, дай до шоудаун. О, добре, той се взима бъщето, аз се взимам пипер. Пипер! Ще ги посоля с черен пипер, после пък ще ги посоля с бял пипер. О, в какво говоря черен пипер? А пък после те ще пихат, а пък аз ще пиха. Чао! И гаджето ме напада. Бягай. Не. Бягай, мой. Браво. Май тон да те изненадат някой. Браво. Сляхме. Как оцелях, не знам. Махай се. То нищо. Не тъща. Извините. Айде, малко ще играем нокаут. Ай, телефона ми падна. Ай. Добре, че нищо му няма. Уаха! Браво, нашата.
И това. Така, Едгар за нищо не става. Браво, ба! Ще го убия! Съм гневна, Пайпър! Шаба на соля с пипир. 2 кила. Ох, къде се навирам между шамарите? Не можа да я убия. Браво! Нашите браво! Напишено става. И последна игра. Който иска да снимаме, да лайкне, да се абонира и да напише коментар, искате ли или не искате да снимам. Let's go explore. Let's go! Уаха! Уаха! Не, моля те са! Кой са? Браво! Не! You're so corny. Плаче ми са! Значи на едно останаха. Боже! Еми хора, мисля това да от мене. Казвам ви чао. Ако искате още видеа на такива игри, лайк, абонамент и коментар дали искате да играя още такива игри. Благодаря ви за гледането. Чао!